Добро утро и добро. Специално искам да благодаря на всички, които сме днес на тази маса. Представител на парламентарно представени политически сили, шефа на комисия в парламента. Мисля, че не виждам господин Стас Анастасов. Той също няма да успее да дойде. Ще го поздравя и него. При всички случаи широко представителство на парламентарно представените политически сили. Ръководителите на специалните служби днес са тук с нас. Добър ден и добре дошли на вас. Експерти, представители на научната общност и, разбира се, представители на неправителствени организации. Благодаря ви, че сме заедно. Имаме заседание на съвета по външна политика, отбрана и сигурност. Слава Богу, не е Консултативен съвет по национална сигурност. Считаме, че съветът е в президентската институция, както знаете, търсят максимална публичност и са център на дебат. Единственото, което си поставяме днес за цел, е да чуем гласа на всеки един от вас, за да бъдем полезни и на политическите партии в парламента, както и на институциите като такива, в хода на, би казал, довършителните работи по влизането в сила на тези толкова важни закони, за които ние тук в президентската институция толкова много се гордеем, че успяхме да постигнем пълен политически консенсус в Консултативния съвет по национална сигурност. И аз благодаря още веднъж на всички парламентарно представени политически сили за изключително отговорната, добронамерена и много държавническа позиция от гледна точка на необходимата, знаем всички много добре, реформа и продължаване на реформа в сектор сигурност. Това, че толкова много различни институции, неправителствени организации, университети са поканени, още веднъж е доказателство, че ние търсиме максималната публичност. Това заседание ще бъде прожектирано и в интернет. Искам да ви кажа, че много българи се интересуват от съвета в президентство, включително и в Вашингтон, в Брюксел. Радваме се, че помагаме за по-активна гражданска позиция, включително и по въпросите, свързани с националната сигурност. Специалното участие на представители на парламентарно представени политически сили в днешния съвет съм сигурен, че ще допринесе за по-доброто разбиране на тезите, аргументите, съображенията на различните заинтересовани страни, за да можем да бъдем и по-ефективни в дебатите по проектозаконите в парламента. За нас е важно и тези проектозакони, когато влязат в парламента, дискусиите да бъдат улеснени, да бъде чут гласът на всеки и по този начин да вземем едно оптимално решение за законите в парламента. Знаете, че още в кандидат президентската си кампания аз обещах, поех ангажимент за продължаване на реформите в сектор сигурност и за закони, специално за Националната разузнавателна служба, за военното разузнаване, за Национална служба сигурност, както и за общ устройствен закон. Радвам се, че можем да покажем на българското общество конкретни действия в тази посока. И още веднъж благодаря на всички, които подкрепят тези усилия, министър-председателя, правителството и парламентарно представените политически сили. Всички знаем защо е нужно тези закони да бъдат доведени до успешен край. Пакетът от закони създава инструментариум за изграждане и развитие на механизъм за взаимодействие при кризи, но и при заплаха от кризи. Механизъм, който от своя страна осигурява възможности за ангажиране на ресурса, не на парче, да имаме синергийни ефекти, да работим заедно по националните приоритети. Приемането на общия устройствен закон е необходимо условие, за да можем да реализираме целта за ефективно споделяне на ресурси и прозрачно задаване на приоритети, както и контрол на тяхното изпълнение, включително и върху дейността на службите. Що се отнася до специално трите останали, по-специалните закони, аз мисля, че е недопустимо повече от 20 години тези институции да стоят без закони, да се кръпат само на няколко члена. И разбира се, демократичните промени, които стартираха преди 21 години, ни мотивират, българските разузнавателни специални служби го изискват, но и на модерна България, достойна европейски член от 21 век, трябва да адресира тази тема и да доведе до успешен край тези закони. Бих казал с риск да не бъда разбран, но за мен е по-добре дори и законите да са несъвършени, да ги има, отколкото да ги няма. По-добре да ги има. Разбира се, ще положим усилия, така че те да бъдат възможно най-добрите към днешна дата. И това, че имаме пълен политически консенсус, означава,
че със сигурност политическите партии ще подкрепят този процес с много аргументи и с абсолютната мотивация, добра мотивация да имаме едни работещи закони. Благодаря ви за това, че още в рамките на политическите консултации в началото на годината една добра инициатива на президентската институция подкрепихте всички политически парламентарно представени партии, приоритизираха инициативата де и от тях и отново имам повод да благодаря. Мисля да спра до тук. Искам, разбира се, само да довърша и да кажа, че най-важното за днес е да дадем трибуна, да чуем всеки и, разбира се, да получим, надявам се, и много добри аргументи, идеи и съдържателен дебат по тази толкова важна тема. Обществото я изисква. Не бива да допускаме повече съмнение за липсата на политическа воля да вкараме механизми на граждански контрол, механизми на парламентарен контрол и ясни правила в едни нереформирани сектори от около 20 години. Затова съм сигурен, че приемането на тези закони в никакъв случай не е самоцел на един или втори политик. Приемането на тези закони е демократично изискване за прозрачност и за висока ефективност на тази част от сектора за сигурност. Неговите проблеми категорично не трябва да се решават на парче, не трябва да се решават конюнктурно, не трябва да се политизират, защото тези служби не служат на една или друга партия, те служат на държавността като такава. Затова ви благодаря още веднъж. Пожелавам успешни дебати и давам думата от тук нататък на секретаря по сигурност към президентската институция, господин Маринов, който ще води този дебат. Благодаря ви.